уважаеми зрители! В това издание на предаването ще станете свидетели на премиерното излъчване на обзорния ни филм за 27-я Старопланински събор Балкан Фолк, 14-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 9-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2024. От 8 до 13 май на сцената в Летния театър на Старопрестолния град изява имаха над стотици фолклорни състава и индивидуални изпълнители от България, Малайзия, Индия и Армения. Музикалните събития се проведоха с финансовата и логистична подкрепа на община Велико Търново и в рамките на музикални празници Еврофолк, които, знаете, се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, партньор на ЮНЕСКО по Конвенцията за нематериално културно наследство. Разбира се, нашият екип беше на място и тази година, за да подготвим за вас ето този 60-минутен обзорен филм. Приятно гледане! Велико Търново – историческата и духовна столица на България. И тази година старопрестолният български град беше домакин на три от най-авторитетните събития от музикални празници Еврофолк – 27-я Старопланински събор Балканфолк и провежданите едновременно с него 14-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 9-та световна купа по фолклор Велико Търново бяха проведени от 8 до 13 май 2024 година и участие в тях взеха над 130 фолклорни състава и индивидуални участници от България и Малайзия. Фолклорните събития се реализираха в рамките на музикални празници Еврофолк с финансовата и логистична подкрепа на община Велико Търново и под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Акредитирана организация с консултативни отношения към Междуправителствения комитет на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО и с финансовата и логистична подкрепа на община Велико Търново. Музикалните програми се проведоха на сцената на Летния театър в Велико Търново с участието на близо 1300 певци, танцори и музиканти от всички възрасти. Заснетият над 30 часа видеоматериал беше излъчен на живо от екипа на Еврофолк ТВ, основен медиен партньор на музикални празници Еврофолк. Мнозина от участниците споделиха вълнението си от участието си в Велико Търново. Здравейте, добра среща тук в Велико Търново. Вие идвате чак от Добруджа. Да. Добре сте ни дошли. Благодарим, добре заварили. Благодарение на медиите научихме за Балкан Фолк и решихме да дойдем да и ние да участваме във вашия фестивал. От създаването на Балкан Фолк ние сме тук редовни танцори, певици, музиканти. Много ни е хубаво да дойдем на вашия събор. С голямо нетърпение децата очакват да дойдат, с голямо вълнение се изявяват на сцената. Родителите също очакват всяка година май месец да дойдем на вашия събор. Какво ви води днес тук? Тук ни води навика да бъдем в Търново всеки май месец, вече повече от 20 години. Днес ръководителката на детските танцови състави беше тук 5 годишна, когато спечели златото. И така, може би това беше и нейното бойно кръщение, затова днес тук е довела 38 деца. Какво ви доведе днес във Велико Търново? Ми преди всичко, вашето така прекрасно посрещане, самата обстановка, където те предразполага да може повече да твориш, да пееш и да обичаш още повече и повече този фолклорен фестивал Балкан Фолк. Благодаря ви за посрещането, благодаря ви за хубавите думи. Ние сме особено щастливи, че успяваме да представим след дълго отсъствие едни нови калушарчета. Те имат голямо желание да се научат, тъкато пораснат да станат истински калушари.
Щастливи сме, че отново се виждаме с вас на Великотърновска сцена. Изключително съм щастлива, че и тази година живи и здрави успяхме да се видим и то тук във Велико Търново. Добре сте ни дошли. Добре заварили. Зимата мина добре, но малко сезон на болести и дори в намален състав дойдохме да направим една проверка как сме, какво сме, на какво ниво сме и да представим съответно родния край, родния фолклор. За нас е удоволствие да се видим с колеги, да се видим с вас и да участваме в фестивала. Колко километра пропътувахте, за да стигнете до тук? Ами, не сме измятали, грубо около 300, може би. Здравейте и добра среща на Великотърновска земя. Изключително съм щастлива да ви видя отново. Как сте? Благодаря, добре. И ние се чувстваме много добре тук на вашата сцена. За поредна година участваме и благодарим за приема. Радушно наприемате и оценявате нашите изпълнения. Тази група, която видяхме днес на сцената, всъщност с нея се представихте и миналата година, нали така? Да, на Старопланинския събор. Тая година решихме да участваме в шампионата. Какво ви даде кураж да премерите сили в конкурса? Еми, все пак цяла зима репетираме. Трябва да покажем какво сме научили. И от миналата година и тази година съм с много добри впечатления от самия фестивал, от организация, от озвучаване, от абсолютно всичко. Много сме доволни. В момента сме в Търново на Старопланински събор Балкан Фолк 2024. В този състав участваме за първи път. През 2001 година имаше едно участие. Тук сме днес с вокална група Перуника, клуб за народни хора Извор и вокална група Войновка. С много добри впечатления. Надявам се, че ще дойдем и отново. За първа година участваме във вашия форум и сме изключително щастливи за това. Благодарим отново, че ни приехте и ни позволите в последния момент да участваме и на дефилето. За нас беше чест и удоволствие. На Старопланински събор, да, за първи път сме. Как разбрахте за нас? Следя къде има фолклорни събори и фестивали, а отделно гледам и вашите предавания фолклорна трапеза. Така че отдавна имам желание да се изявим и на ваша сцена. В регламентите на фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк е заложен състезателният елемент като стимул за високо качество на представените репертуари. Тази година сценичните изпълнения на участниците бяха оценявани от жури в състав. Маестро Георги Янков, музикален специалист, господин Валентин Халваджиев, хореограф и госпожа Мариана Нуцова, етнолог. Официалното откриване на трите музикални събития се проведе на 10 май в присъствието на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балкан Фолк. Господин Георги Чукуров, главен експерт, дирекция култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново, членовете на журиращата комисия, участници и гости. Уважаеми любители на фолклора, български, балкански, световен, тук е мястото, където няколко дни, благодарение на прекрасната организация, ще се насладим на този хубав световен фолклор. Позволете ми от името на господин Даниел Панов да прочета поздравителен адрес. Уважаеми господин Николов, скъпи участници и гости, най-искрено и сърдечно ви приветствам с добре дошли в Велико Търново, историческата и духовна столица на България. Поздравявам президента на Старопланински събор Балкан Фолк и на Европейската асоциация на фолклорните фестивали господин Калоян Николов, както и всички организатори, участници и гости. Балкан Фолк е събитие, което вече близо 3 десетилетия дава облика на културния календар на град Велико Търново и заедно с съпътстващите прояви привлича хиляди гости от близо и далеч. Велико Търново е европейски и световен център на културния туризъм, а Старопланинския събор Балкан Фолк е сред събитията, които са в основата на това. Пожелавам ви, Велико Търново, завинаги да остави спомен във вас и да заеме трайно място във вашите сърца. Даниел Панов, кмет на община Велико Търново и председател на Националното сдружение на общините в Република България.
уважаеми господин Чукуров, уважаемо жури, уважаеми участници, публика и зрители. Благодаря на всички участници и всички, които ги подкрепят. Благодаря им за това, че пазят в душата си фолклора на нашите предци. Благодаря им за това, че пренасят мъдростта към следващите поколения. Благодаря им за това, че пазят и спазват заветите на нашите основатели, на нашата държава. Както хан Аспарух каза, тук ще бъде България, а хан Омуртаг, и нека родените след нас да помнят. Искам да благодаря и на организационния екип, на община Велико Търново, на журито. И така, официално откривам 27-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, Националния шампионат по фолклор Еврофолк и 9-та световна купа по фолклор Велико Търново 2024. Да ви са честити и успех на всички! Официалното откриване даде старта на поредица от фолклорни изпълнения, с които участниците зарадваха великотърновската публика и телевизионните зрители. 27-ият Старопланински събор Балкан Фолк ще остане в летописите на музикални празници Еврофолк и с богатата си съпътстваща програма. На 9 май се състояха три изнесени концерта на фолклорна група Чемара Сени към образователния департамент на Паханг в Малайзия, в близките до Велико Търново селища Самоводене, Дебелец и Килифарево. В Народно читалище Извор 1873, село Самоводене, в концерта взе участие и детско-юношески танцов ансамбъл Търновче при военен клуб град Велико Търново. В рамките на своето гостуване в Дебелец, на сцената на Народно читалище Съгласие в Дебелец, малайзийските танцори имаха съвместен концерт с местните музикални формации група за градски песни Ретро Ритъм, танцов клуб Белонога и фолклорна група Росен Здравец. В Килифарево гостуващият малайзийски състав изнесе своята програма заедно с музикалните формации от Народно читалище Напредък 1884-та, фолклорна група Гайтани, група Балкански полъх и танцова формация Фолклория. Всяко от читалищата домакини на концертите посрещнаха своите чуждестранни гости с вкусна пита по стар български обичай и ги изпратиха с буйни аплодисменти, общи снимки и подаръци за спомен от България. Акцент в съпътстващата програма на 11 май, денят, в който българският народ почита светите равноапостоли и просветители Кирил и Методий, беше дефилето парад на участниците, чието начало беше поставено с кратка програма на съставите пред паметника Майка България в Велико Търново. Thank you.
ти, отдолу иде колюбързака, отдолу иде колюбързака, колюбързака с куцото магаре, колюбързака с куцото магаре, де колюбе, брей да се не види, де колюбе. След краткото представяне на колективите, дефилето премина през парк Марнополе и завърши в летния театър на Велико Търново. Част от фестивалната програма беше и една от най-големите атракции на града домакин – аудиовизуалният спектакъл «Царевград Търнов. Звук и светлина», който беше излъчен на 11 май като специален подарък от община Велико Търново за участниците и гостите на Старопланински събор «Балканфолк». По време на своето пребиваване в Велико Търново, гостите от фолклорна група «Чемара Сени Малайзия» посетиха и две от най-големите забележителности в града – архитектурно-музейния резерват Царевец и мултимедийния посетителски център Царевград Търнов, където се запознаха с историята на средновековна България. Важна част от съпътстващата програма на Старопланински събор «Балканфолк» беше и едно от традиционните вече събития – поднасяне на цветя пред паметника на Илиян Николов, вдъхновител и създател на Старопланински събор «Балканфолк» и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Събитието, което се проведе на 12 май, уважиха с присъствието си десетки български и малайзийски участници в Старопланински събор «Балканфолк». В рамките на събитието господин Калоян Николов разказа за дейността на своя баща и изрази благодарностите си към присъстващите. Пред паметника прозвуча песента за Илиян Николов, написана от Гинка Кръстанова и изпълнена от фолклорна група «Дядо, баба и внуче» от родопското село Малево.
Регламентът на музикалните форуми от музикални празници Еврофолк е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Едно от най-високите отличия на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк е номинацията за голямата награда Гран При Златен Орфей, която осигурява участие на номинираните състави и в крайното класиране за трето, второ и първо място на шампионата. За това, което показахте на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк и националния шампионат по фолклор Еврофолк. Радвате ли се сега за тези отличия? Да. Много се радвам. Така, нека да представите състава. За първи път участвате на тази сцена, нали така? За първи път няколко години подред сме получавали имейли, покани, но тъй като май месец ни е най-натоварен, планирахме от началото на учебната година и ето ни сега тук. Много се радваме за това, че участвахте в фестивалите на Еврофолк и внесохте колорит на тази сцена. Поздравявам ви за това, което показахте. Представете се сега вие, а след това разкажете за тази група. Аз съм Кристина Димитрова, преподавател съм в Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, град Русе, вече от 14 години и водя ученички от малки до големи, от начален до горен курс, като си сформирахме лично по наша инициатива група Песнопойка. Тя е сформирана от както аз съм в това училище, но има текучество, защото някои деца идват, други завършват и така. Какъв е репертуара на групата? Групата изпълнява предимно обработен фолклор, например също и народни песни, които са съвременни аранжименти. Днес се представихме точно с такъв фолклор, който е по-съвременен. Доста от песните са авторски, музиката и текста са мои, аранжименти са на Пламен Димитров. Освен това, включихме детски фолклор в нашия блок, включихме и една емблематична безмензорна песен «Изгряла е звезда Деница» от репертуара на Руска Недялкова. Имаме и песен от репертуара на Стефка Кушлева. Общо взето съвремени обработени неща. Освен високо качество на самото изпълнение, показахте и артистичност на сцената, за което държа да ви поздравя също. Благодарим ви, тъй като във вашия регламент е една много важна точка. Затова включихме и реквизит, артистично поведение и се постарахме. Поздравявам ви за отличията още веднъж и накрая на нашето интервю да споделите с какво впечатление си тръгвате от това. И впечатленията са ми много добри, още от пускането на имейлите. Имаме много добра кореспонденция. Екипа ви работи наистина така, както трябва да се работи. Отговаря винаги на имейлите. Поддържаме добра връзка. Бяхме посрещнати много добре, любезно. И всичко течеше много добре като организация. Благодаря ви. До нови срещи, деца. Пожелавам ви успехи в крайното класиране на шампионата, където ще бъдат разпределени наградите между първо, второ и трето място. Благодарим ви от сърце и дано това събитие да продължава да се организира и да разпространява българския фолклор. И много се радвам, че за първи път сме на такъв конкурс, на който може да гледаме чуждестранни групи в този прекрасен град Велико Търново. До нови срещи! До нови срещи! Мило моме, хоп-хоп, с сандали, троп-троп, шити боли, пук-пук, мене боли тук-тук. Мило моме, хоп-хоп, с сандали, троп-троп, шити боли, пук-пук, мене боли тук-тук. Пасъл ги мой патриоти, пасъл ги мой поплани, пасъл ги мой попланина, попланина, мой попланина, аминали. Мои кривице, та ние.
Много се радвам, че отново се виждаме с вас и с тези прекрасни габровски гласчета. Здравейте, деца, и честити награди! Радвате ли се? Да! И заслужено! Разкажете ни за тези прекрасни гласове. Габровски гласчета са създадени през 2017 година. С кратка пауза възобновихме отново състава, две години след 2017, и започнахме да се множим. Започнахме да получаваме много награди, защото децата са прекрасни, както чухте. Пеем многогласни песни, обработки на Филип Кутев, на Кирил Стефанов. И започваме дори да пеем песен, която е произведение на нашият изпълнител, който вече мога да се похваля с него, е мой студент, така да се каже, Иван Димов. Трилото изпя негова песен, поне негов аранжимент. Песента е габруска, Петко Ради пръстен дади, и много се гордеем, защото тази песен получава за втори път първо място. Аплодисменти за моя Иван Димо. Аплодисменти, заслужено. Габровски гласчета им е първия помощник. Ние сме едно много, много сплотено семейство. Децата се обичат. Нали така, ми деца? Да! А на сцената са прекрасни, както видяхте. Ето тази обич ражда и такива резултати. Личи ви наистина, че сте екип. Много любов. Да. Само това е истината. Когато има любов между тях, любов към народната песен, към нашата българска народна песен, която е най-най-най прекрасна в целия свят. И танците ни, фолклора ни, ние българите сме богопомазани, така да кажа, с един прекрасен фолклор, а още по-прекрасното е, че такива малки деца, виждате колко са малки, пеят по този начин. Ами, аз ви поздравявам вас, че възпитавате тази любов от тях и ви се получава. Да кажа само на зрителите, че това не е първият Златен Орфей, който печелите в фестивалите на ЕАФ. Всъщност е втория, миналата година. Да, миналата година също бяхме номинирани в град Хисар на конкурса Жива вода. Там бяхме за първи път толкова много щастливи, защото това ни беше една голяма награда. Получихме специална награда, запис от Еврофолк ТВ, направихме ни прекрасни записи в село Боженци, нашият габровски регион. Видеоклиповете станаха наистина много сполучени. Станаха прекрасни и благодаря на Еврофолк ТВ. И ние ви благодарим, живи и здрави деца, и още много успехи да имате! Благодарим! И ние благодарим! Здравейте, добра среща и тази година тук във Велико Търново. Благодаря ви, че отново уважихте с присъствието си този форум. Как сте? Как се чувствате на наша територия? Здравейте! Радваме се, че се виждаме отново и се чувстваме прекрасно и сме много щастливи, защото с първото появяване на нашия нов член на групата успяхме да грабнем голямата награда, за което благодарим от сърце. Нека да кажете няколко думи за нея, какви бяха критериите, по които я избрахте. Нека да я представим на зрителите ни. Тя се казва Сияна Кирилова, на 14 години. Беше в читалището в едни от детските кръжоци. Чухме я да пее, предложихме и критериите са да има слух, добър слух, да има добра памет, да забере хубав глас, да умее да работи в колектив
и да приема нещата така, както ние ги предаваме. Защото нашата цел винаги е да има някой по-млад в колектива, за да може да предаде нещата по-нататък. Интересно ли ти е при тях? Хареса ми, да, много интересно. Забавно. Много са талантливи. А осъзнаваш ли отговорността, която поемаш? Да. Добре. Кажете сега с какъв репертуар се представихте тази година? Ами пак с репертуар от нашия фолклорен, от нашата фолклорна област, шопски фолклор, с една шопска припевка. Тя ни е трета, мисля, трета като упоред и с една по-бързичка песен, като се стараеме нашите песни да са малко известни. Ние сме изключително щастливи от присъствието на Сиянка, защото тя успя за 3 месеца да научи партитурите и текстовете на 13 песни. Което е много е добре, защото все пак нещата са малко сложнички при шопския фолклор, а тя успява да се справи отлично. Впечатляващо. Пожелавам попътен вятър и на нея и на вас. Да кажем само кой поред е този Орфей? 14 златен. 14. Живи и здрави да сте. Ще ви чакаме и през лятото. Благодарим ви сърдечно. До нови срещи и бъдете здрави. Първо искам да споделя, че изключително сме щастливи от участието ви на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. За втори път сте тук. Какво ви върна? Ами, върна ни прекрасните спомени. Ние бяхме 2018 година участници за първи път и искахме винаги да се връщаме, но просто ангажименти. Но тази година решихме да присъстваме за втори път, за което сме много щастливи. Благодарим за всичко, за организацията. И се надявам всичко да мине по вода. Удовлетворен ли сте от участието на състава си и от наградите, които те заслужиха? Не удовлетворен, а възхитен. И от участието на цялата група. Те се трудиха много, постараха се много. Празник създаден е през 2004 година от покойния, за съжаление, Атанас Синански. Аз 2009 се включих към състава като помощник ръководител.
и за съжаление след като той си отиде, трябваше аз да поема ансамбъла и вече от 2012 година до момента съм ръководител на състава. Състава има около 200 деца, 4 възрастови групи са и така, радваме се на много участия, много ангажименти, работиме усилено и здраво. Поздравявам ви, че успявате да обедините толкова много хора в Сандански около идеята танцов фолклор. Това е вторият Орфей, който получавате тук при нас. Този път с какъв репертуар? Да представите танците, които видяхме. Този път сме с нашото бижу в и нов танц в репертуара. Първият танц – Пиринска импресия. Той е хореограф и дело на Мирослав Димитров, хореограф на ансамбъл Пирин, който е наш добър приятел. И вторият танц беше Шопски танц, който е моя хореография. Така, това са ни двата едни от най-атрактивните танци за момента. И съм изключително щастлив от изявата днес на цялата група. Че ансамбъл Мизия беше на Великотърновска сцена. Какво ви доведе тук? Как научихте за нас? Ами ние отдавна следиме вашия форум и много дълго време така се чудихме дали да участваме, но в крайна сметка решихме, че е хубаво и ние да вземем участие. Не само това, че е и международен фестивал, но това, че винаги всяка година се явяват страшно много участници и конкуренцията е доста голяма, затова решихме, че ще събереме сили да се преборим и ние с конкуренцията. Разкажете ми за ансамбъл Мизия. Кой и кога го създаде? С каква идея? Ансамбъл Мизия е създаден през 1979 година и тази година на 31 май честваме 45 години от създаването с голям юбилейен концерт в Плевен. Създател е господин Михаил Денев по покана на секретара на читалището, което се е казвало Георги Димитров, сегашно съгласие, в което ние все още сме там. Първоначално така нещата тръгват нали, с малко желаещи деца, но в последствие се развива състава. През годините има страшно много награди. Много са местата, на които сме ходили и гледаме да съчетаваме и конкурсни фестивали като вашия и фестивали, които са извън България. С какви произведения участвахте в фестивалната програма и чии са те? С Пролетни игри и Шопски танц, произведенията са на Михаил Денев. Музиката на Пролетни игри е на Янко Желясков, а на Пола под шопука е на Красимир Калинков. Какво е тази награда за вас? Как приемате тези отличия? Ами, много сме щастливи, че естествено взехме Златния Орфей. Не може да не сме щастливи, децата са много щастливи и се наснимахме хубаво с Орфея. Много ви благодаря за това участие, за интервюто, разбира се, и се пожелавам отново да ви гледам. Ами, надяваме се и
ще дойдем. Заповядайте на световния шампионат по фолклор в Несебър и Слънчев. Живот и здраве и до там ще стигнем. В оспорвана надпревара премина и конкурсната програма на деветото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2024. Номинация за голямата награда заслужиха няколко фолклорни състава. Приятно да ви посрещнем и тук на Великотърновска сцена. Поздравления за това, което показахте. Първо да споделите как сте, какво ви доведе в този град. Добре, благодаря много за гостоприемството в Търново. Верно, за първи път идваме на такъв форум. Доведе ни любовта към фолклора. Ние пееме доста обработен фолклор и, както виждате, на по 8 гласа съвременни обработки, които са конкурсни. Обикаляме по света, ходим по конкурси. Кога съществува този хор? 90-годишен е хора. Естествено, че хористите в момента, те са млади. Аз самата от 98 година го водя, вече 26-ти сезон, но миналата година чествахме 90-годишен юбилей на академичен хор Ангел Манолов, който е основан далечната 1933 година към Национален студентски дом София. Казахте, че изпълнявате обработки. Чии са те? Тези, които сега изпълнихме, на Красимир Кюркчийски, Бре Петрунко. Филип Павлов специално за нас написа Тръгнал момко обработката. А от нашите класици Петко Стайнов пееме Това изгряло ясно слънце, която е една много хубава хорова балада, много сложна. От Добри Христов Слана падна гане. И една съвременна, която всички фолклорни състави последните години пеят Я изгрей слънце. Това се явихме сега, имаме още много неща български.
Дошли в България. Благодаря ви много. Имаме удоволствието да дойдем в България. За първи път ли ансамбъла гостува в България? За тази група това е първото идване в България. Чувстваме се добре тук. Хората са много мили и се чувстваме добре дошли във вашата страна. Сам по себе си градът е сред най-големите забележителности в цялата страна и времето е благосклонно към нас. Това е добре за нас. Разкажете ни за този състав, кога е сформиран той, какви участия е имал до тук? Тази група датира от 2008 година. Тогава започнахме дейност. Преди време участвахме в конкурс в Париж. След Париж, след Франция, посетихме и други страни. Били сме на фестивали в Русия, Турция, също и Полша. Групата обединява участници от малки до големи. Имаме представители от начално и средно училище на Селангор и образователен отдел в Паханг. Конкуренцията на фестивали не ни плаши. Дори е добре да я има. Тези конкурси изграждат мотивация у учениците. Полезно е за децата да се състезават с други деца. Това ще изгради силна ангажираност и сплотеност в колектива. Освен камерните танци, представихме и три ансамблови танцови изпълнения. Първият танц е изграден на основата на движенията на наш вид птица – Бурунг Керакнаси. Танцорите показват как птицата се движи, какъв е начинът и на живот. Вао Булан е фолклорен танц от един от щатите на Малайзия. Танцът се изпълнява с хвърчило. Изпълнява се от момичета, но се включва и момче, което също показва игра с хвърчило. И в третия танц Маканджамба, танцорите ни показаха своя талант. Изпълнява се с големи чинии, демонстрира се как ние сервираме храната. Танцът е изграден около това сервиране на храна. Много се радваме на наградата. Тя е признание към нашия труд. Много добрите резултати са плод на труда на нашите ученици. Благодарим! Благодарим много! Сълзите са от радост. Ще ви помоля първо да споделите как се чувствате точно в този момент. За децата виждаме. Здравейте! Точно в този момент има водопадът сълзи зад мен и те са заслужени адмирации за тях и за тяхното представяне. Браво, деца! Радвате ли се? Да! Какво ви костваше тази купа? Костваше ни много труд в залата, много ентусиазъм, който децата положиха, много подкрепа от родителите
Благодаря ви за всичко. Благодаря ви, че ви има. Какво искате да кажете на госпожата в този момент? Да припомним историята на Зърногорски полъх. С каква идея го сформирахте и вярвахте ли тогава, че ще стигнете до тук? Значи, съставът е сформиран 2013 година. С буквално две дечица започнахме. Първоначално започнахме да играеме хорца. При нас в момента има 80 човека от 3 годишна възраст до 65. Какъв трябва да бъде подхода при различните възрастови групи? Как успявате да постигнете това качество на изпълнението, въпреки всички трудности? Дисциплината и редовното посещение е ключът към професионализма. Този приз е втория в колекцията? Да, втория. Благодаря. Колко златни орфея имате? Ми 6-7 някъде. Какво планирате за това лято? За това лято планираме участие на Хисария на 2 юни Жива вода, където пак ще се срещнем, за нас ще бъде удоволствие. Турнета в страната, изяви в нашия град и в чужбина. На кого бихте искали да благодарите за това, което постигате със състава? Благодаря на всички деца и на всички родители, че имат търпението, хъса и желанието да застанат зад нас и да вървим напред. Благодаря, че ги има. С какви впечатления си тръгвате от участието в Старопланински събор Балкан Фолк? Участвахте в едно от съпътстващите събития? С прекрасни, пак ще дойдем. Ние вече всяка година стана резон да посещаваме Велико Търново. Много ни харесва града, абсолютно всичко ни харесва, обстановката, организацията на самия фестивал, самото провеждане. Благодаря ви. Решението на журиращата комисия относно крайното класиране на участниците, номинирани от представенето си в Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2024, беше обявено в рамките на официалната церемония за закриване на форумите. Награждаването на номинираните състави започна с обявяването на специалната награда на община Велико Търново с кмет инженер Даниел Панов. Наградата беше определена за танцов състав Празник към Център за подкрепа за личностно развитие град Сандански с художествен ръководител Михаил Митрев. Наградата връчва господин Георги Чукуров. Аплодисменти! Аплодисменти за нашите участници от град Сандански. Прекрасен празник и, както миналата година напомнихме, отутре започва организацията на следващото 28-мо издание, най-вероятно. От мен благодаря на Сандански, на гостите от Малайзия. Надявам се да сме били добри домакини в град Велико Търново, да сме оставили трайни спомени във вашите сърца и до нови срещи. Специалната награда на Еврофолк телевизия, диплом и безплатен видеоклип, беше определена за фолклорно трио Авлига от град Дупница с ръководител Райна Христова. Връчването на отличията на победителите от крайното класиране на 14-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк започна с обявяването на третото място. Бронзовият медал на шампионата и бронзовия орфей спечелиха децата от детска фолклорна формация Габровски гласчета към Народно читалище Габрово 2002, град Габрово, с ръководител Стефка Стоева. Второто място зае певческа група Песнопойка към Национално училище по изкуства професор Веселин Стоянов, град Русе, с художествен ръководител Кристина Димитрова. Съставът получи сребърния медал на шампионата, сребърния орфей и титлата абсолютен вице-шампион за 2024. Първо място на 14-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк
печели фолклорен ансамбъл Мизия към Народно читалище Съгласие 1869 град Плевен. Художествени ръководители Иляна Денева и Детелин Петров. Златния Орфей и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, връчи господин Калоян Николов. Искам да благодаря на журито за удостояването с тези титли, на мен и господин Петров, и за гран-при на ансамбъла. Надяваме се, че сме достойни за тези награди и обещаваме, че ще продължаваме да съхраняваме и популяризираме българския танцов фолклор. Благодарим! Церемонията продължи с обявяване на имената на съставите, заели първите три места в конкурсната програма на 9-та световна купа по фолклор Велико Търново. Трето място в международната фолклорна надпревара зае танцов състав Средногорски полъх към сдружение с нестопанска цел танцов състав Средногорски полъх град Ихтиман с ръководител Десислава Иванова. Съставът получи бронзов медал, купа, диплом и парична премия от 200 евро във вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Второто място в крайното класиране беше отсъдено за академичен хор Ангел Манолов към Национален студентски дом град София с ръководител Дарена Попова. Съставът стана носител на сребърен медал, купа, диплом и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. И така, за мен е чест да обявя носител на гран-при Световна купа по фолклор Велико Търново за 2024 година. Фолклорна група Чемара Сени към образователен департамент към щата Паханг, Малайзия. Художествен ръководител Роз Монализа Бинти Ахмад. Победителят получава голямата купа на форума, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 500 евро, осигурени от ЕАФ за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Отличията връчва господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Ръководителят на фолклорна група Чемара Сени, Роз Монализа Бинти Ахмад, журито удостоява и със званието маестро. Дипломът ще бъде изпратен до Министерството на културата в Малайзия с молба да бъде връчен. Thank you very much to the organizer. Благодарим много на организаторите за участието на нашата група от Малайзия тук. Благодарим за участието в този фестивал. Тази награда е комплимент за цялата ни група. Ние представихме 14-те щата на Малайзия, традициите на Малайзия. Цялата ни група е посланник на културата на Малайзия, така културата ни може да бъде видяна от целия свят. Благодаря ви! В края на церемонията паралелно провежданите във Велико Търново музикални форуми бяха официално закрити от господин Калоян Николов. Официално закривам 27-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 14-то издание на Националния шампионат по фолклор Еврофолк и 9-та световна купа по фолклор Велико Търново 2024. Да ви са честити, да сте живи и здрави и до нови срещи! Нека да благодарим на господин Николов. Завършваме с любимата фраза на създателя и вдъхновителя на Старопланински събор Балкан Фолк и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Илиан Николов. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. До нови срещи, приятели. Бъдете здрави!